Днес имаме един бърз, но много важен въпрос към всички вас. Всеки един от нас е отсядал в хотел или къща за гости. Отиваш, плащаш си и очакваш да си починеш. И точно тук идва нашето малко проучване, с което искаме да докажем нещо на бизнеса. Напишете ни в коментарите, но честно, за колко от вас има значение върху какво ще спите, когато отидете на почивка. Питаме ви, защото една немалка част от собствениците на хотели и къщи за гости правят компромис с качеството за сметка на комфорта на своите гости. Важно ли е за вас, когато легнете, да усетите мек и фин памук или ви е все тая, дори и да е полиестер, от който се потите? И да, напълно наясно сме, че по-ниското качество излиза по-евтино на собствениците на хотели и къщи за гости. Но струва ли си да направите компромис с качествено спално бельо за сметка на комфорта на вашите гости? Вместо това, те си тръгват недоспали, разочаровани и с чувство на дискомфорт, а всъщност са платили точно за обратното. Ние в Герсони вярваме, че комфортът не е разход, а инвестиция. Когато гостите ви останат доволни и спят добре, те ще ви препоръчат и на своите близки и ще се върнат отново. Коментарите оставаме на вас, за да чуем вашата гледна точка. А ако си от собствениците, които държат на качеството и комфорта на своите гости, свържете се с нас. А информация как да го направите ще оставим в описанието.